Доктор Гинчев, кой е пациентът днес? Това е кот Томи на възраст 21 години, където успешно заприних ефира. Ние ще правим една рядка операция, защото се касае за котка. Ако беше куче, това е една рутинна операция. Състоянието може да е следствие на травма на главата или не само на главата. Така че ако животното не се е хранило 2 дни, поради каквато и да е причина, трябва задължително да се заведе на лекар. Това е много важно. Ако не е станало хубаво, ще го кажа пак, но е много важно това, наистина. Ето ни отново на котешка тематика. С доктор Неделчева стигнахме до момента, в който да ви покажем наши реални хоспитализирани пациенти. Намираме се в инфекциозното отделение. Ще покажем коте Сивчо, който е болно на паневкопения, така наречената котешка чума. Така изглежда коте болно от паневкопения. За щастие Сивчо се възстановява вече, е малко по-добре, но има животни, които го карат доста по-тежко и постоянно са в лежащо положение. Той не повръща, предстои захранване. Като такива животни доста често повръщат. И няма. Съм спокойна. Това е коте болно от така наречената калицевироза. Засягат се често лигавицата на устата и очите. За щастие вече е в възстановителния период и клиничната картина е по-спокойна. Но имаше доста язви по самия език, което и пречеше да се храни, които за щастие зараснаха от приложената терапия. Както виждаме, котето е доста голямо, но се е заразило, тъй като е било навън и не е имало ваксини. Контактувало е с болни животни, които са му пренесли заболяването. Днес продължаваме да разглеждаме още котешки случаи, а още не сме представили най-важната котка. Доктор Неделчева, привет! Здравейте! С кого пристигате? Това е Роджер. Той е моят домашен котарак, спасен от улицата на Силистра, където е обикалял и някаква кола му е щупила кръчето. Но след като направихме операция, вече е добре и е прекрасен домашен любимец. Добре, днес ви ангажираме отново вас да снимаме тази тема, тъй като знаем, че вие сте един от нашите специалисти по котки. Да започваме. Добре. Споменахте, че тривалентната предпазва, както и петвалентната, първото заболяване херпес вирус. Да, конюнктивита е визитната картичка на херпес вируса. Това е нещо, което хората обикновено забелязват по улицата, че очичките им текат, залепят се, има горе очета, често са подути самите очи и животното не може да вижда и идват при нас с такива оплаквания. Именно за това е толкова важна поне тривалентната вакцинация, защото вакцинирайки против този херпес вирус, животното е предпазено до живота. Животни, които не са вакцинирани и са улични, за съжаление остават носители до живот, т.е. дори да се оправят симптоматично от тези признаци, те могат да го предават в поколението на следващите поколения, на следващите малки котенца и остават латентни носители до живот. Ако не се лекува принякога, дори при по-късно лечение, може да увреди до толкова очния апарат и очния нерв, че окото да стане нефункционално и да се наложи да се направи така наречената хирургична операция енуклеация, при която се премахва едното или двете очи на котенцето, клепачите се зашиват и котенцето остава да живее по този начин, за да може инфекцията да не се разпространи из целия организъм. Имали сме много случаи, наш колега отглежда такова коте, което е спасено от при нас и то е страхотно. Да, ще помоля доктор Велев, който е осиновил едно такова коте и е горд стопанин, да изпрати снимки, които да публикуваме някъде тук в видеото, за да може хората да видят как изглежда реално такъв казус.
Може ли малко информация за котка Кюри? Как така се стигна до това да я осиновите? Беше гледно животинче, изоставено в клиниката. Стана ви жал заради диагнозата му? Никой не искаше да го вземе, защото е сляп. Пък аз, защото съм хитър, знам, че слепите котки в апартаментски условия живеят отлично и са много симпатични домашни любимци. И хем ще го спасим, хем ще дадем пример на децата. Хем тази котка няма никакви дефицити за живеене вкъщи. Колко години вече е с вас? Отиват към 4. Щастлива котка. Да, щастливи стопани. А други горни стопани са под напрежение, докато очакват котка Балу да премине операцията, за която е приета по отстраняване на отохематом. Зад всяка интервенция в клиниката стои екип, който се грижи и отговаря за пациентите преди операция. Подготовката на Балу е приключила и той влиза по график под анестезията на доктор Евстатиева. Доктор Кьосев, котка Балу беше диагностицирана от доктор Николова с отохематом и насрочена дата за операция с вас. Какво точно представлява отохематом? Отохематом е хематом, който се образува на ушната ръковина на котката или кучето, където се случва разкъсване на кръвоносен съд, започва да се набира кръв между кожата и хрущяла на ушната ръковина и се издува като възглавничка. Операцията представлява един разрез, който се отстранява кръвта. То не е обикновено само кръв, ами има и коагулуми, т.е. съсиреци отдолу, които не могат да бъдат отстранени с пункция, след което с такива специфични шелове се прилепя кожата обратно към хрущяла на ухото, за да може да зарасне. Горе-долу е същото и при кучетата. Кучета с големи уши, клепнали, такива, които са хронично възпалени, кучето тръска глава, чеше и така възниква травматизма, който е в основата на отохематома. Всичко с Балу е наред и той ще бъде изписан, но в клиниката все още има немалко хоспитализирани котки. Денят е към приключване. Доктор Неделчева оформя картоните на пациентите си и е удобен момент да си поговорим за ситуациите, в които котката спира да се храни. Има данни в ветеринарните клиники, че 40% от причините стопаните да посетят ветеринарен лекар са именно гастроинтестиналните проблеми. Котката в нормални условия, независимо дали е сама, без стопаните си или с тях, не трябва да гладува повече от ден-два. Защото котешкият организъм е така устроен, може би заради миналия им начин на живот, че започва да се изчерпват запасите от черния дроб и започва едно тлъстяване, масняване на самия черен дроб и това води до така наречената котешка липидоза. Така че ако животното не се е хранило 2 дни, поради каквато и да е причина, трябва задължително да се заведе на лекар. Това е много важно. Ако не е станало хубаво, ще го кажа пак, но е много важно това, наистина. Ако са най-честите причини една котка да бъде хоспитализирана? Ами обикновено, ако мога да обобщя, това са травматични причинители, т.е. удар от кола, падане от високо, ухапване от куче, животно, което се е скитало навън поради някаква причина, защото е избягало или е било бездомно. Всички тези травматични причини са горе-долу 30-40% от причините животните да бъдат хоспитализирани. На темата сме за хоспитализираните животни, а доктор Пеев приема коте Сони, което е със симптоми за травма на главата. Стопаните на котенцето го доведоха с данни за рязка промяна в състоянието му. Както си всичко е било наред, хранило се, било жизнено и тази вечер е започнало да се държи доста неадекватно, да залита, да пази равновесие. Хората, по принцип, като дойдоха, се съмняваха дали не е ослепяло животното, но от направения преглед се видя, че имаме запазена зенична реакция. Въпросът е, че симптоматиката на животното говори за неврологичен проблем и то с централната нервна система.
състоянието може да е следствие на травма на главата. Сега предстои да сложим венозен път и ще започнем симптоматична терапия на този етап. По принцип предстои да бъде прегледано и от невролог. Доктор Николова ще го прегледа. Котенцът остава в клиниката на Системи и под наблюдение, а за Було е време да бъде изписан. Заповядайте. Изписването на пациенти винаги е най-приятната част за всеки лекар. Това е моментът, в който виждаш обичта между животното и неговото семейство и знаеш, че си направил всичко възможно, за да върнеш усмивките им. Доктор Кьосев изпраща Було обратно у дома, здрав и щастлив, а благодарността на стопаните е най-голямата награда за труда му. Как се чувства днес коте Сони? Днеска го виждаме в доста по-добро състояние от вчера, от нощи. Най-вероятно котенцето е било с травма на главата, която е била временна и сега вече си е окей. Координирано е колкото се може за малко котенце, храни с апетит и предстои да бъде изписано. Какво по-хубаво от добрите новини? Остава да завършим този епизод и с един от най-малко важните въпроси, а именно за какво да внимаваме, ако сме с комплект куче и котка. Като Роджер и Дени се опознаят, ще ви разкажем за какво трябва да внимавате, ако имате куче и тепърва ще си осиновите котенце. Важно е храните да бъдат разделени, тъй като не е добре за кученцето да хапва от котешката храна. Тя е по-богата на протеини и е предназначена за котки, които всъщност са хищници, докато кучетата са всеядни и не е добре кучето да си похапва от котешката храна. Най-вероятно ще има интерес към нея, тъй като тя е доста по-вкусна от кучешката, но не е добре да му се дава да хапва. Няма проблем котките да взимат от кучешката храна, но обикновено това не се случва, защото тя е по-неапетитна за тях. Кучето може да зарази котката с определени заболявания, тъй като той излиза навън и може да бъде преносител. Така наречената коронавирусна инфекция може да се предава от кучета на котки и от котки на кучета, тъй като вирусът е от едно и също семейство. Така че е хубаво да се внимава, да се мият лапите на кучето, коремчето, дупето и котетата, докато не са вакцинирани, да бъдат разделени от кучето и член от семейството. Тези теми, които засегнахме днес, са само поле за размисъл на повечето стопани, тъй като всяка една част от тях е доста обширна и трябва да бъде обяснена в последствие, но това дава просто една начална представа за нещата, как трябва да се случват. Чао! Чао! Кой го направи? На кого е тази лига? Чакай! Виж как свикна? Може на плюме. Ще трябва пак време да се аклиматизира и ще изгубим време. Тръгвай!